Ако някой иска да направи такова партньорство с общината, това значи ли, че той трябва да изнамери, такава собствено забравена, да самостоятелно да измине пътя до това, че тя е общинска, след което да кандидатства с проект, или общината има нещо предвид, той ще извади един списък на собствености и ще каже, ето за тези собствености ние търсим партньор. Защото аз вече имам нещо предвид. Програма Европа тази година се случи така, че две години близо в рамките на подготовката на града ни за Европейската агенция на културата, мисля, че показах това самите артисти, самите творци, самите представители на неправителствените организации стигнаха до пространствата и ни показаха такива пространства. Те, за съжаление, отдавна са приватизирани и не са общинска собственост. Но тогава общината се зае с това да намери своите пространства, за да може да подкрепи за устойчиви политики добри проекти. И те са публични, те са много, но те са известни тези пространства. Всъщност в тази година се кандидатства по Програма Европа, проекти, които показват възможности за развитие на тази пространства, за да може общината да оцени съдържанието на тези проекти, концепциите, готовността на организациите да ги управляват, защото то не е само да се случва дейности, но трябва управление на пространството. И това за това ще взема решение за това как ги предоставя и как се свързват тези ресурси. Така че те пространствата са известни. А те са известни на вас, но не просто? Не, известни са. Те са публично представени в, включително в програма Европа. Аз мога да ви избра да се напръсти бившата топофикация, която е в Южен парк, трамвайното депо, къщата, която сега се ремонтираме и говорим за нея, като музея на Енко-Балкански. Това са те, не са останали много, много имоти. София е въздавана. Може би последни въпроси? И глупките, така наречените глупки, които ако засещате от типа на тези глупките, те са две или три останали в града. Там също е една силна гражданска инициатива, която е водена в партньорство с Гьоте институт. Между другото, днес видях толкова приятна представа на модела. Будката е на Дундуков. Срещу операта, да. Другата е до Испанската гимназия. Наистина са много пространствата в града ни. Бяха много. Бяха. Възможно за последни въпроси, за да спазим нашите времеви ограничения да приключим въпроса. Много се радвам, че бяхме заедно, много се радвам, че в публиката имаше, доколкото аз виждам добрата звучила, поне трима утвърдени преводачи, поне двама писатели, че библиотекарите бяха с нас. Мисля, че тепърва ще се срещаме, за да обсъждаме как най-добре да живеем заедно. А пък като писател аз вярвам, че това става през литературата. Срещите. И ми е на езика да ви кажа във ваш честит празник.